Уважаеми настоящи и бъдещи клиенти на Hyundai, официалният представител на Hyundai Motors Company за България ви кани на ексклузивно тест-драйв събитие Hyundai Off-Road Show 2016 на новият кросовър i20 Active и обновената 4x4 гама на Hyundai, Tucson, Santa Fe и Grand Santa Fe. Дългоочакваното събитие ще се проведе на специално изградена за целта писта в София. Ще ви очакваме на 15 и 16 октомври от 10 до 17 часа на Hyundai Off-Road Track на улица Околовръстен път и Бизнес парк София. По време на Hyundai Off-Road Show 2016 на ваше разположение ще бъде кухнята на Ути Бъчваров, а нашите сервизни специалисти ще направят предсезонен преглед на вашият автомобил. За всички направили поръчка на нов автомобил Hyundai в рамките на събитието сме предвидели допълнителни отстъпки, бонуси и специални лизингови условия и едно наистина уникално преживяване. Обиколка с източноевропейския шампион по офроуд Цветомир Иванчев и неговият състезателен прототип Hyundai Santa Fe T1. Повече информация на hyundai.com.